Привет с нас! Какво се случва? Приготвям бърза супа, тъй като ние от приключване на учебната година и разходки след това, така, да споделим емоцията, имахме задания, т.е. няма време много-много да се приготвя обяд, имахме уроци и сега децата са на балет. Едното дете е на балет, другото приключва Dryland. И за това искам да ви покажа как набързо обработвам аз моите зеленолистни, при условие, че зеленолистните са предварително набрани. Ето вижте, ето така, има рулета от другата страна. Тези зеленолистни са само листата и цветовете. И тях буквално само наситно, нарязани наситно за салата или подправката на супа. Ето как блендираната храна работи при нас, когато трябва да сме... Когато сме в движение и искаме нещо да минерализираме. Тоест няма извинение за това, че не може да се случи суровата ни храна. Блендирана сурова храна. Това е от целина. Целина с домати и вода. И сега сложих пънчетата, една част по-фината на стъблата. Другата част на стъблата, още не съм решила какво, или ще ги направя на дресинг, или може да ги мина термично, ако приготвим нещо термично. Не съм решила още какво, но супата е достатъчно гъста от целината и от броколите и пънчетата на марулите. Марулите ги обработвам по същият начин, как запазвам горната част, която е... Ай, така се почувстват по-лесно. Отрязвам пънчетата, след това ги разделям на 4, на 2 или на 4, зависи от това колко е голямо. И почиствам много добре самата долната част на стъблото и останалото листата вече ги измивам. Понякога едно по едно, а понякога зависи колко е голямо марулите. Понякога така набързо изполивам с вода. Сега сложила съм ги в спинъра, защото ще ги запазя по този начин свежи. Само доливам мъничко вода надолу. И винаги, когато ми потрябват, веднага изваждаме. Това е бърза храна. Бърза храна, при условие, че имаме предварително приготвени нещата. То в какво се изразява нашата предварителна подготовка? Бяха набрани зеленолистните. Погледнете какъв разкош. И тъй като искам да запазя максимално мириса, тъй като това са ухаещи рози, съм приготвила ето така. Когато паднат листенцата, аз ги събирам и те си изсъхват. Изсъхват и така ги оставам на бар плота. И мирише на рози. Цялата ми кухня мирише на рози. Това споделям с вас. Нищо специално, това ми беше идеята да споделя кратичък апдейт за това как можем да приготвим бърза сурова храна и да кажа какво направих. Аз блендирах домати. Но тъй като моето дете отива на балет и все пак не може да мирише на чесън, може да направите доматите с чесън, може дори да добавите гранулирани чесън и лук или сухи подправки, да вкусите прясната доматена супа с домат и целина. Но аз само така, тя ще си е достатъчно вкусена, мога да сложа босилек, което сега трябва да изровя из зеленолистните, но босилека, пресни подправки, мък да носи босилека, много добра комбинация. Винаги може да си вкусите зелената супа както искате. Това е накратичко. Какво ще се случва при нас?
Savannah's there. First and last name, which is just great. Thank you. Remember you were here. We'll remember even without the book. But. Yes, we don't need the book to remember this lovely girl. Chester. My life is all notes. And then they found out, gee, they were okay. Maybe I'll try a few more of these. Să spirulina. Spirulina. Eu știu că până. И това е пръшец. Пчели не сам, че не е пчелен пръшец, но е борови и вишни полен. Това е с куркума. Това е за дух. Да видим какво има. Мача с шизандра и чага. Да, и рейши. А това е мача близ. Мака. Мака и канела. Да. Има още съставки, но не мога точно да ги видя всички. А тук има и фенел. От това какво е? Органична... Това са чалове. Органични хербалистични чалове. Така пише. А другото какво е? Едното е рецепта как да направиш ето тези топки, а другото е рецепта за мляко. Всичко за моята работа. Това е артиста, който е направил ето тези неща. Лаур с куркума и лате. Това е с чай, черен чай. А това е матча активен. Матча активен си има пак има спирулина. Има с за глоу, матча за... Как се казва глоу? Бляска. Матча близ. Accident.
mathematics, science, outstanding in social studies, outstanding in strings. The most proud is the academic awards for all the classes, which means that I've been doing good in school and I can probably go for a nice middle school. And yeah. Mom, so this is not the same for everyone. Some people only have art, some people only have these, right? I have all the academic awards. I have art, choir, French, language arts, mathematics, science, social studies, and strings. Имаш още други награди. Я со имам co-circular activities, which is art club, French club, Red Cedar book club, squash club, swimming club, and tinkering club. And my service and leadership citations are ambassador program and announcement helper. И имаш още achievements, които са вече наградите за major awards. Major awards. Dorian Metcalfe, което е за академик. Okay. Carl Simon Citizen Cup, което е за kindness, добре. Имам MAW Brigman Memorial Award. Okay. Което е за музика и драма. And the Slag Bowl. The Slag Bowl имаш също, академична. Добре. Strong academic skills. Yeah. It's the Slag Bowl. So basically, I'm the best in academics. That's my number one, which is really good if I want to go to university. Our vision, to learn, to lead, to serve, discovering the promise in ourselves and the world. Our mission, our school seeks the excellence in all of us. And all of us with passion and compassion. We are a community shaped by the pursuit of truth and goodness, providing outstanding preparation for higher learning and for life. Mm-hmm. Nice, sir. Yeah? You okay? Oh, yeah. Аз ги пазите ли си? Толкова е гордо детето. Не тъй да съвършва 5-ти клас и отива в средното училище. Отварям си имейла и намирам ето това. Swimming Canada въвежда система за awards. Поощряват спорта, плуването. Така си мисля. Нещо ново. Star jumps, like super jumping jack star jumps for 10 seconds. Here we go. And relax. Oh, you? Yeah.
so you guys are last. We need Sophia Wang and Chen. And the whole circle falls full. And that's the point I want to make to our students. This isn't about reaching a particular point. It's about the whole journey. You'll never actually reach the destination. There will always be another stage of learning, something else that you can do, something else that you can look forward to. And I enjoyed seeing that in the poem. He says, he wishes you a long journey, full of adventure, full of discovery. And through the twists and turns of the last few months, we know that you're going to step out into an uncertain world. But we hope that those values I've just spoken about will serve you well. He tells you to learn and to go on learning. And that's what we hope you take from SMU, not just the qualifications and the exam results, but the curiosity, the intellectual inquisitiveness to go on learning and to go on wanting to be involved in a process of inquiry. And I also hope that over this last little while, when perhaps you've missed cancelled events, that you may have spent more time reflecting. I once sat in a school where there was a stained glass window and on the inscription read, "See now your dream, see now your vision." So I hope you graduates have been able to, just occasionally perhaps, to have thought about what your dream would be. So in conclusion, woo!